как да инсталираш приложението Netera TV. За да използваш приложението на Netera TV, трябва първо да си направиш регистрация на сайта. Пълният списък с канали е достъпен след заплащане на абонамент. В секция «Приложения на сайта» създаваш парола за достъп и активираш създаването на своето ID. Във вече инсталираното приложение на Netera TV въвеждаш ID и паролата за достъп. Ако пожелаеш, може да смениш паролата по всяко време, като отново влезеш в секция «Приложения на сайта». Може да инсталираш приложението на Netera TV на до 5 различни устройства –